Нова придобивка радва посетителите в детски отдел на регионалната библиотека в Кюстендил. Библиотечният стелаж под формата на влакче е проект, подкрепен от Общински фонд за подкрепа на местни инициативи, финансиран от общината. Нарекохме проекта си Приказен експрес, библиотеката в подкрепа на ранното детско четене. И смятам, че това беше една много удачна наша инициатива, тъй като тя беше надграждаща към цялостното обновяване на нашия нов детски отдел и превръщането му в едно привлекателно място за нашите малки читатели. Реализацията на това стелажче е всъщност съобразено с най-малката читателска публика. Дечица от буквално от 0 до 6 години могат да се възползват от него, в смисъл да сами да си избират книжки. То е съобразено с тяхната възраст, с тяхната височина. Ние ще го използваме освен като един атрактивен начин за привличане на нашите най-малки читатели и като експозиционно място, където ще разполагаме нашите нови постъпления от нови детски книжки, предимно приказки, а и не само. И се надяваме то да бъде един акцент в обстановката и нашите малки читатели да го свързват именно с това. С нашите нови книжки, с приказки за най-малките. Там ще разположим и книжки за много по-малки деца, на книжки за така наречената бебешка възраст от 0 до 1 годинки. Детското влакче е част от програмата на библиотеката за разширяване на читателските публики и привличане на най-малките към книгата и четенето.